Здравейте отново с въпросите, които изпращате на нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега ще се спра на темата, която повдига Камен Янков, който пита защо се случи така, че крилата бяха променени драматично през 2009 година спрямо началото на века във Формула 1, аеродинамиката като цяло. И сега отново управата на Формула 1 пък се връща към старата аеродинамична конфигурация с по-големи крила, по-широки автомобили и така нататък. Какъв е, процеса, който ние виждаме като крайни резултати в тези промени на правилата? Идеята на тези промени винаги е била свързана с един и същи фактор и то е било изравняването по някакъв начин на силите в спорта. Значи смяташе се, че в началото на века аеродинамиката бе взела твърде голямо значение, имаше прекалено голямо влияние върху резултатите в Формула 1 и затова философията бе влиянието на аеродинамиката върху бързината, върху престането на автомобилите да се ограничи, да се даде малко повече преднина на задвижващите системи, като 2009 година вече започна да се мисли за въвеждането на различни хибридни технологии в спорта и така нататък. След това пък бе така, може би, калкулирано по някакъв начин от хората, които управляват спорта, че в настоящия си формат Формула 1 зависи твърде много от задвижващите системи, че при начина по който са структурирани правилата в момента, без кой знае какви възможности за развитие в задвижващите системи, тъй като и това беше ограничено с токените и така нататък, които отпадат за следващата година все пак, пък се сметна, че формулата е станала прекалено зависима като резултати от качествата на задвижващите системи и затова бе взето решение отново да се промени спорта от следващата година в посока на по-голямо влияние на аеродинамиката. Така че, тези тенденции следват в някаква степен представянето на отделните отбори с отношението на силите и тогава, когато има толкова изявен лидер, какъвто е в момента отбора на Мерцедес, се търси чрез промяна в правилата по някакъв начин силите отново да се балансират. Иначе, чисто технически, ако, примерно, при въвеждането на хибридните технологии имаше много сериозен замисъл и този замисъл бе свързан с връзката на Формула 1, на спорта като цяло с това, което се случва в серийните автомобили, то при аеродинамиката практически няма никаква подобна връзка, защото да, автомобилите стават все по-аеродинамични и все по-ефективни, но всичко това е пак пречупено през призмата на икономията на гориво, на защитата на пътниците в купетата и така нататък, докато в Формула 1 тези промени и цялото изменение отново на автомобилите е свързано преди всичко с опит за пореден път, най-после отново силите да се уравновесят и по някакъв начин отбори, които определено се развиват много добре в аеродинамиката, като примерно Red Bull, да получат отново един по-добър шанс в голямата битка с Мерцедес, защото се смята, не казвам, че така ще се случи, но презумпцията е, че до година, примерно, един автомобил на Red Bull, дори с малко по-слаба задвижваща система, би бил абсолютно конкурентно способен на Мерцедес, чрез по-добрата си аеродинамика, с по-широките си гуми и с значително по-малко влияние и по-малка дистанция в представянето на задвижващите системи. Дали ще се случи така, предстои да видим, но връщайки се на начина по който се формират правилата и изобщо защо се мисли в тази посока, това е скрития замисъл в подобен тип правила. Тогава, когато Ферари отидоха твърде далеч в развитието си, просто се търсеше начин по който те да бъдат спрени, да бъдат ограничени. Преди това Уилямс и така нататък и така нататък. Така че винаги има едно подобно така синусоидално
изменение на автомобилите и на влиянието на различните фактори в тяхното представяне. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.